И сега сега пробвам какво съм направил с колелото, да е малко до центъра. Ти ще идваш ли, момченце? Муки. Ай. Бе-бе-бе! Иху! Е така, си жвурках аз в Плевен 15 години с колелетата. И така, мога се снимам, е така, до Плевен. Вие ще дойдете ли с мене до Плевен? Не? Ти ще дойдеш с мене до Плевен? Тиганино, бял! А? Да не ви подберат тия па бягате. Не? Котка на 2 часа. Два часа са води северо-исток. Ето тук моята къща. Нищо не свети тук. Къща за прости. Зоната на здрача, тук гледай кота. Това ми се пада моя, кога ще го попава, да е вани. Не става, ще изгори цялото село. Бегай, бе! Това им прилича на нова дед вика, я па та па ду, не, кабеши,
Дино. Есть, где ну эй. Хорошо, бритер. Шишарки сме ги побрали малко. Ще има нова реколта. Тук шишарки винаги има. Та лампа нещо не свети. Ще направим видео, ма подхуяне ми, че не свети та лампа. Много добре се вижда без нея. Даже като няма лампи, много добре. Кой е тази? Я? Добре. Не проблем. Монка и нуки. Монка и нуки. И нуката от въгъл. Хората ще разберат какъв лош дъх имаш. Лайноят мръсен. Има ближе тука. Ще еде лайна. Тука съм сложил тенджерата така, защото и наливам паспортата да не отварям. Хаджи Димитър номер едно сме ние.